السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت Ще продължа да споменавам събития, свързани от живота на обещания Месия, Хазрат Месия Маут алейхиссалам, които показват високите стандарти на духовността и неговата истинност. Веднъж един човек на име доктор Хенри Мартин Кларк. Това е изключително един опасен случай, в който е можело да бъде осъден на смърт обещания Месия алейхиссалам, който каза, че Исус Христос алейхиссалам е праведният и избран от Бог, пророк, който е бил един праведен пророк и беше отхвърлен, както и хвърлен зад решетките от страх от евреите. Подобно дело беше заведено и срещу мен. С тази разлика, че докато делото срещу Исус алейхиссалам беше повдигнато от евреите, а в моя случай това беше един преподобен духовник и лекар, който ме обвини в опит за убийство. Доказателствата, които той събра, изглеждаха изчерпателни до толкова, че дори молви Абу Саид Мухаммад Хюсейн Баталви, който е бил един голям враг на общността, той се яви като свидетел и направи всичко възможно, за да доведе делото срещу мен. Делото беше разгледано от капитан Дъглас, заместник комисар на Гурдаспур, който сега вероятно е в Симла. Делото беше надлежно разгледано и приключено, а всички свидетели срещу мен бяха представени с голяма суматоха и шум. При тези обстоятелства дори най-добрите адвокати не можеха да кажат, че ще бъда
оправдан. Съществуващата ситуация и други фактори изискваха делото да бъде отнесено до заседанията, които можеха да ме осъдят на доживотно заточение или дори да бъда обвинен на смърт. Но точно както Бог ме предупреди за делото, така Той ми разкри предварително, че ще бъда оправдан, и голям брой хора, принадлежащи към моята общност джамаат, знаеха за това разкритие, когато делото достигна етап, в който прокуратурата и моите опоненти повярваха, че магистратът ще го прехвърли на съда. Капитан Дъглас каза, че на началника на полицията, че има предчувствие, че случаят е фалшифициран и не можеше да повярва, че изобщо е направен такъв опит и че подсъдимият е изпратил някого да убие доктор Кларк. Той помоли началника сам да разгледа и разследва случая. Това беше времето, когато не само моите опоненти бяха заети да кроят заговори срещу мен, но и онези, които твърдяха, че молитвите им са чути и приети. Те сълзливо се молиха и Бог да ме накаже, но кой може да се бори с Бог? Знам също, че някои хора се обърнаха към капитан Дъглас и се опитаха да му повлияят, но той, бидейки справедлив и безпристрастен, магистрат им каза, че не може да бъде страна в подобно престъпление. Накратко, когато делото беше поверено на капитан Ло Маршан за ново разследване, той извика Абдулхамид и му каза да каже истината. Абдулхамид повтори същата стара история, която беше разказал пред заместник комисаря. И всъщност, още в самото начало, той беше предупреден, че най-малкото отклонение от първоначалното му твърдение ще го направи подведен под отговорност. И ето защо той повтори същото изявление, което беше направил по-рано. Полицейският началник му каза, че вече е разказал същата история, но заместник комисарят не беше доволен, че казва истината. И когато капитан Ло Маршан отново му каза да каже истината, той се разплака и падна в краката на капитана, молейки го за защита. Капитанът го успокои и му каза да продължи. Тогава той разкри истината, призна, че е бил принуден да даде предишната си версия и показания и да декларира, че Мирза Сахиб никога не го е изпращал да убива някого.
Капитанът се зарадва изключително много на това изявление и изпрати телеграма до заместник комисаря, че е разрешил случая. Делото отново беше изслушано в Гурдаспур и капитан Ло Маршан положи клетва и записа своята декларация. Казах, че забелязах, че заместник комисарият беше видимо доволен, че истината е излязла наяве, но той беше и бесен на християните, които бяха дали лъжливи показания. Срещу мен, обръщайки се към мен, той каза, че имам право да заведа дело срещу тях, но тъй като съм напълно несклонен към съдебни спорове, аз казах, че не искам да влизам в никакви съдебни спорове, защото делото ми е заведено при Бога. И при това капитан Дъглас веднага написа решението и го прочете на голям брой хора, които се бяха събрали там. Обръщайки се към мен, той каза: поздравления, оправдан сте. По това време изглеждаше сякаш целият свят се е настроил срещу мен, и това обикновено се случва, когато хората решат да те наранят. Целият свят се обръща срещу теб, само Бог е, който идва на помощ на истинските си слуги. Адвокатите бяха поразени от истинността на обещания Месия. Разказва се, че впечатленията на адвоката, който е представлявал обещания Месия по този случай, адвокатът каза, че е представлявал много хора в различни съдебни дела и сам е наблюдавал, че дори привидно благочестиви хора биха променили показанията си и вместо да се обърнат към адвокат, той обаче каза, че е наблюдавал само един човек, който е останал непоколебимо привързан към истината. И това е обещания Месия алейхиссалам, Хазрат Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам. Той каза, че е посъветвал обещания Месия да даде подготвен отговор, но той обаче съдържал неистини. Адвокатът посъветва ответника да е освободен, да даде каквото и да е изявление, което желае, и че то не е правно обвързващо. Обещаният Месия алейхиссалам отговорил, че макар съдилищата да могат да позволят това, Божия съд не позволява лъжа. Следователно обещания Месия алейхиссалам твърдо заявил, че по никакъв начин няма да се отклони от истината. Адвокатът отговорил, че по този начин потенциално би се поставил в едно затруднено положение. И обещания Месия алейхиссалам отговорил, че истинската трудност би била да не угоди на своя Бог, като изрече лъжа. И записано е, че обещаният Месия алейхиссалам е казал това с голяма страст. Адвокатът казал, че по този начин обещаният Месия алейхиссалам няма да се възползва от неговия правен съвет
И обещания Месия алейхиссалам отговорил, като казал, че никога не е разчитал на неговия правен съвет, защото разчита само на Бог. Той е наел адвокат като необходимо и задължително средство, и защото е знаел, че адвокатът е честен. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че не го е грижа дали в крайна сметка ще бъде осъден, защото ще бъде щастлив, знаейки, че е останал твърд и непоколебим в истината си, за да угоди на Бог. Именно в резултат на тази честност, обещания Месия алейхиссалам в крайна сметка бил оправдан по това лъжливо обвинение срещу него. Обвинението, повдигнато срещу обещания Месия алейхиссалам, е било, че е изпратил човек на име Абдул Хамид да убие доктор Хенри Мартин Кларк и е срещал Абдул Хамид и адвокатите казали, че ако обещаният Месия алейхиссалам каже това, тогава той със сигурност ще бъде оправдан. В противен случай със сигурност ще бъде обвинен. Обещания Месия алейхиссалам казал, че никога няма да се откаже от истината, дори това да означава, че ще бъде осъден на смърт. Обещания Месия алейхиссалам казал, че Абдул Хамид е посещавал Кадиян и го е познавал и следователно не може да лъже и да каже, че няма представа кой е Абдул Хамид. И след това адвокатите посъветвали, че ако обещания Месия алейхиссалам не лъже, тогава той трябва поне да даде някакъв двумислен отговор, от който да се разбере, че обещания Месия не познава Абдул Хамид. Обещания Месия алейхиссалам обаче не можел да го направи в съда. Когато беше попитан, обещания Месия алейхиссалам ясно каза, че познава Абдул Хамид и адвокатите бяха сигурни, че обещания Месия алейхиссалам ще загуби делото. То обаче те бяха изумени да видят, че макар да оставаше твърд в истината, той е спечелил делото. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че сподвижниците на светия пророк салалаху алейхи ва салям, сахабите, са били клани и бити, но никога не са се отрекли от истината и за Аллах твърдят единството и истината, което знаят, които са Божиите хора на Аллах. Те казват правно и истината. Аз как мога да лъжа, освен една мъжка дума, обещание и истина,
Как мога да се опасявам, че една лъжа може да ме спаси, тъй като лъжата е също като ширк, в който човек не вярва в Бог, а вярва в лъжата, че ще му помогне. Имало един хиндуист, който е казал, че познава обещания Месия алейхиселам от детството си, тъй като били на една и съща възраст. Той казал, че от детството си е знаел, че обещания Месия алейхиселам е един честен, надежден и благочестив човек. Хиндуистът казал, че се чувствал така, сякаш Пармешвар е слязал и е приел формата на обещания Месия. Бащата на обещания Месия също се тревожил за бъдещето на обещания Месия, тъй като той не е работил никаква работа и не е имал никакви способности за управление на имоти. Веднъж бащата на обещания Месия помолил някого да говори с обещания Месия и да го насърчи да започне някаква работа, за да осигури бъдещето си. Когато той отишъл при обещания Месия алейхиселам и му предложил работа, обещаният Месия алейхиселам отговорил: баща ми се тревожи без причина. Кажи му, че вече съм работил при този, при когото съм искал да бъда като работник. И като чул това, бащата на обещания Месия казал, че що ме е казал това, значи е истина, защото е знаел, че синът му никога не лъже. Хазрат Мирза Башир Ахмед разказва, че аз си спомням една случка, която никой няма забравя. Че един от гостите е искал да се срещне с някой от сахабите на обещания Месия алейхиселам и е попитал госта от сахабите, че какво ви накара да почувствате истинността на обещания Месия. Отговор е бил, че аз не съм много учен и начетен, но усетих и видях, което познавам, че този човек никога не е лъгал и няма да излъже с такова нещо. И такава истинност не се е срещала. И на мистер Уолтър тогава той видял
лицето на сахабите и неговото лице се променило, чувайки и виждайки страстта, когато се говори за обещания Месия Селам и за в средата, която хората са прекарали около него. Разказва се за един човек, който е сънувал. Извинявам се, разказва се за един човек, един мъж, който пътувал и изпуснал влака си. По това време е имало голяма опозиция срещу обещания Месия Селам, която се е разпространила навсякъде. Този човек си помислил, че щом е близо до селото на обещания Месия Селам, защо да не отиде да види обещания Месия Селам лично, и така той отишъл да се срещне с обещания Месия и веднага след срещата си осъзнал, че всички, които се противопоставят на обещания Месия, със сигурност грешат, защото човекът, когато виждал пред себе си, със сигурност никога не можел да бъде лъжец или фалшив. Затова той се заклел във вярност на обещания Месия Селам и приел Ислам Ахмадият. Веднъж един гост е попитал хората около обещания Месия, питайки, че какъв човек е той, и когато споменавали неговите качества, хората се очудвали и искали да се срещат с него. Споменава се за обещания Месия Селам, че хората са го давали като един примерен човек и един пример за обществото и не харесвали изричането на някоя шега относно него, тъй като дори шегата не се е приемал за добре на такава личност, на почтен човек. Той е бил един скромен човек, не излизал. Хората си мислили, че той вътре, седейки в някое лично пространство, е кроял, изправил магии и обвинявали го, че неговата вяра е една лъжа. Една група хора, които са били
са имали интерес да се запознаят с обещания Месия алейхи салам и чувайки неговите примери и неговата почтенност, са искали да се срещнат с него. Отивайки на мястото, всички, които са срещали тези хора и са питали за обещания Месия алейхи салам, са му казвали, че ако идваш тук, в Индия, в Кадия, не изпускай възможността да се срещне с този човек и след това си тръгне от тук. Човекът, който е бил, каза, че аз ще се помоля в джамията и след това ще тръгна. Един от сподвижниците на обещания Месия алейхи салам се е молил относно такива хора, че като да се срещат с обещания Месия алейхи салам, на такива хора, които са имали нужда да се променят. Преди време модата е била хората да избръснат мустаците си и лицето си, не е като днес с бради. Обещания Месия алейхи салам е видял един човек и този човек, който е бил без брада, е казал, че това е истински човек, ти си истински почтен човек, аз вярвам в теб. След това започна време за молитвата. Един човек е казал на обещания Месия алейхи салам: Хазур, молете се за мен, и той е отговорил: аз се моля за всички, които са в моята общност. Разказва се за един човек, че е отишъл да се търси работа в Сиалпур. Имал желание да пътува от Амритсар и две коли са пътували в тази посока. И си помислих, че селото на обещания Месия е близко и че е хубаво да го посети, да го видя. Отивайки натам към времето за Асър, и хората с мен, които бяха, познавали обещания Месия алейхи салам и той тях. На сутринта са казали на обещания Месия, че има хора, които искат да се срещнат с теб. И така аз повярвах в обещания Месия и го приех. И при срещата с него усетих, че светът е един лъжлив свят, но тук има една истина, едно спокойствие в моето сърце. И така Хаким Нурудин Сахиб разказва, че когато е рецитирал Коран и е дошъл стиха за вафате Маси, т.е. за споменаването за Исус Христос, че е умрял,
И той е разтълкувал този стих в обширно и хората го слушали с толкова внимание, така този човек приел обещание Месия селам, но един от хората, Чодри Сахиб, се казал един човек, който е казал наистина, аз утвърждавам, че обещание Месия селам е един честен и почтен човек. Той никога не е взимал рушвет, никога не е лъгал. Такъв човек никога не може да лъже и да е излъгал или да е мамил. Той е един искрен човек и така Чодри Сахиб наистина е приел обещание на Месия селам. Разказва се за един човек на име дядо, който дядо му се казал Низамудин Сахиб. Този човек е давал под наем жилище, в който веднъж обещание Месия му изпратил пръстен като подарък. И така той е приел след определен период Ахмадият. И този човек каза, че аз го познавам на обещание Месия селам. Имал съм една много пряка връзка и той не може да лъже, тъй като той не е лъгал никога. Разказва се за един човек, който не е бил Ахмади, не е и враждувал, не е мислил лошо срещу него, но всички хора са били противници срещу обещание Месия селам. Но той забелязал и е четял книгата Изаля Алхам. Разказва, че също е чувал широко разпространено противопоставяне на обещание Месия селам и си е мислил, че щом всички духовници го смятат за лъжец, тогава той със сигурност трябва да е лъжец. Но обаче е попаднал на книга на някои Ахмади, които го посъветвали да прочете книгата, написана от обещание Месия селам, която е била озаглавена Изаля Хам. След като прочел тази книга, той е почувствал, че всичките му съмнения са премахнати и затова отишъл да се срещне с обещание Месия селам, виждайки лицето му, и той се убедил, че това не може да е образът на лъжец и затова се е заклел в вярност на обещания Месия селам.
Разказва се за Чодри Зафрулlah Хан Сахиб, че обещаем Месия Алейхиссалам е бил при него на посещение и той, виждайки святото лице на обещания Месия, изпълнено със светлина, се е радвал. Разпомена за Мия Асад Сахиб, че попитал баща си: ти знаеш ли защо хората идват, хиляди хора в Кадиан? Каза: не. Казва, че обещания Месия Алейхиссалам се е провъзгласил за Месия. Какво мислиш? Той казал: това е истина, той никога не е лъгал. Така Аллах е направил върху неговото провъзгласяване трудности и улеснения и утвърдил неговата истинност чрез доказателства и факти, както не може да се спомене в някое обвинение, че той е лъгал през живота си или е извършил някаква измама. Такава точка не може да се намери в неговия живот, в която той благодари на Аллах, че го е запазил в таква. Обещаваме се, е посъветвал нас. Запомнете, когато истината надделява над всичко, тя става една светлина и във всеки един път тя осветлява. И има сила да осветли всичко и във всяка една трудност улеснява. Аллах да ни даде възможност на всеки да осъзнае тази реалност и да остане непоколебими в най-възвишените стандарти на истинността, като истинността се превръща в светлина и тази светлина го предпазва от всякакви трудности и изпитания. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.